Здравейте, приятели! Така започва нашето пътуване в Китай. Отиваме в града, в който се произвеждат детски центрове и площадки. Целият 5 милионен град се занимава само с производството на детски центрове. Ето ни вече в фабриката, която е гигантска. Един град в града. Фабриката разполага с всички европейски сертификати, които са нужни. Нашата обиколка започва с първия етаж, където е цеха за метал. Тук носят суров метал, който се обработва в различни елементи, за да създадат основите на детските центрове. Нашата обиколка продължава на горния етаж, където е цеха за пластмаса. Тук ви показвам пластмасов гранулат, който се затопля и се прави на различни цветове. Изсипва се в чугунени матрици, като тук виждате лотос и част от парзалка, след което се изпича в тези големи пещи. Ето виждаме готови пластмасови елементи, които са част от парзалки и други конструкции. А ето е пластмасата, която още пари. Тук ви показвам още готови елементи. Продължаваме в следващия етаж, на който се намира цеха за тапицерия. Ето колона, която е готова за тапицерия, и също така финализирани елементи, готови за сглобяване. Ето как изглежда една конструкция, готова за изпращане, където вече може да се пресметне колко кубика е съответно и колко ще е транспорт до България. Ето един проект, който от телефона оживява пред нас в момента. Ето е металната конструкция, на която ще се монтират батутите. Това е каталога на фабриката с различни проекти, които вече са осъществявани, както външни, така и вътрешни обекти. Най-голямата екстра, която предлагат, е, че може да се изпрати помещението като размери, височина, колони или просто скица на обекта. Те да направят проект по ваш избор и съоръжението да бъде изпратено до България. И при ваше желание да дойде екип, който да монтира конструкцията.